Good morning. Уважаеми комисар Каниете, уважаеми колеги министри, уважаеми участници в днешната неформална среща на енергийните министри на Европейския съюз, позволете ми преди всичко да изразя своето задоволство от това е домакин на тази неформална среща на енергийните министри в рамките на първото българско председателство. Изграждането на стабилен европейски енергиен съюз е един от основните акценти в програмата на българското председателство. Ние осъзнаваме фундаменталното значение на законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци» и осъзнаваме необходимостта от неговото бързо приемане с цел изпълнение на неговите изключително амбициозни цели. Поставили сме си много амбициозни цели в рамките на нашето председателство, свързани с това да бъдат проведени успешни дискусии, успешни преговори с парламента по отношение на част от досиетата от законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци», а именно по регламента за управление, по досието свързано с енергийната ефективност и с енергията от възобновяеми енергийни източници. Поставили сме си амбициозната цел да проведем дебат, дискусия по основните акценти, основните елементи от регламента, свързан с сътрудничеството между регулаторите в Европейския съюз. Разчитаме изключително много на днешната дискусия, уважаеми колеги. Вярвам, че тя ще бъде изключително ползотворна, изключително успешна и ще даде насоките и възможността за постигане на успешни преговори с Европейския парламент. Сигурна съм, че само в рамките на един такъв дебат, на една такава дискусия, ние можем да получим своя мандат и увереността по отношение на своята гъвкавост в преговорите с Европейския парламент по изключително важните досиета, свързани с законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци». Благодаря ви за вниманието, уважаеми колеги, уважаеми дами и господа. С това откритата част на заседанието на днешната среща приключи. Сега